Здравейте, фенове на Майнкрафт! Аз съм Фонидок и това е Майнкрафт Йокбокс. И аз започвам да оцелявам на ния. И тук ма спам в джунглата. И първото ние те видях беше някакъв чест. Яба, какви неща аз намерих. Окей, това не съм го... Окей, то чест аз не съм го... Как да кажа така, не съм го слагал. Нямам нищо общо с него. Ого. Това е хубавото на Йокбокс. Чога чупши едно дърво пара всичко. Окей, тук видях, че имаше една къщурчичка на такива... Чуя от село. Пак казвам, този чест не мога да го сложа. Тъй като Майнкрафт Йокбокс версията ми е 1, 2, 3, не мога да чипвам. Това е второто доказателство. Еее, ядам това е тази къщичка. Еее, има хляб, а не мога да взема. Къс че е? Динърс, нямам парички. Да, аз имам го, знам, че имам добър ден. Окей, явно ще тръгвам натам. О, тук имам... Няма значение. Имам дърво. Окей, сега няма смисъл да търся неща. Не се занимава. Тъй като деня може да свърши бързо. Да ви не се занимава да търся неща. И нали първо ще намеря нещо. Опа. Ще намеря нещо, което ще ми помогне. Така да кажа. Ого е. Мри рибки. Ето имам 4 рибки. Тук ми пише, че имам мои врагове. Къде са моите врагове тук? Но не знам какво е. Може да е мечка, може да е вълк, може да е тигър. Абе всичко може да е. Всичко код ви хрумни. Е, да, е тук съндъка, който намерих. Тук няма значение. О, какъв джъмп! Беше опасен. Оя! Кой е това? Много червено е. Я дай да го видя кое е това. Сега ще ме изкиф, това е Херобрайн. И направо ще я откача. Тъй като аз съм пич. О ма гава е зомби. Ко си тука ти? Ти ко си пиле? Пилянца. Тук на всеки 5 тилео ти дава по едно животче. Това е хубавото. Видам, че няма да имам проблем с храната. О, е! О, ес! Е! Ти ми дай 2 паржоли, иначе ще съдя. Е, бе! Окей, оттам мрява джунгла, не мога да се излезе, бе. Тъй като съм пичен, аз правя къщата в джунгла.
Трябва да мира къде да си я правя. И може би първият епизод ще го нарека търсене на къща. Не, не. Еми, това ще е първият епизод от Minecraft Box. Като гледам, ние всъщност имам предвид, ще бъде, нямам казвам, че го спирам. И се надявам много да ви хареса, да го гледате, да ви е интересно, да виждате как съм богат на дърво, как намерих оня чест. О май гад. Заточен съм на проклет остров. The Curse Islands. Все едно, няма значение. Мисля, че е остров. И дали е остров? И да, остров е. За жалост. И какво ще правя си аз? Тук заточен ли ще седя? Или пак не? Всъщност може и да не е Айсланд, тъй като виждам, че има продължава земя на страни. О, извинете, ще паусна. А, извинете, че пауснах, тук съм, но трябваше да отворя да му обрат. Там, бяха се така, извинете, че пак ви казвам. Пак се извинявам, че пауснах, че говоря толкова тихо, но не ми се вика. Окей, май ще отърва. О, ес, овца. О, е! Костенурка, няма ни идея права. Тук има нещо интересно. Дивата коза пешо. Момента както виждате. Изнете, че паснах, но брат ме прекъсна, помоли ме на нещо. Както и да е, тук съм. О май гад, бе. Мрял връх. Сега, както виждате, изкачвам връх по сала. Малко трудно ще го изкачвам. О май гад, бе. Еми от джипросам и не мога да джъмпна едното коли, бе. А, джъмпна, бе. О, ес. Ого, умирам от глад, това виж. Не набива прасетка за последно. О, две са. Окей, ще хапна. Принуден съм. Няма как, значи мра. О, на кого съм да сбогувам с паржолата. Леко праш, че искам с паржолата. Еее, само ще ме извинявате, че някой ми писал по скайпа, сам не е. Окей. Тук съм. Ей така, сега какво да направя, какво да направя. И той епизод свърши в търсене на глупости. Все едно имам още малко време. Ей така, ой, вече виждате, че живота ми е с 4 такива сърчица. Аз съм заточен на What is that? Аз съм заточен на остров и намерих нещо като Штраус. Айгад, кой това? Мри, бе, мри, бе! Окей, виждам се с тъм няма... Ей, котю! Снимам, котю, дръпни са.